Темата коментираме в студиото с професор Николай Габровски, национален консултант по неврохирургия и началник на клиниката по неврохирургия в Пирогов. Здравейте, за мен е чест, благодаря ви, че приехте тази покана. Здравейте, аз ви благодаря за тази покана по толкова интересна тема. Винаги с удоволствие дискутирам. Бих определил случващото се като революционно, макар че тук виждаме една по, да кажем, медийна част от всичко това, което се случва. Истината е, че големият пробив като че ли се случи миналата година. През май месец излезе една публикация, която гласеше, че човек, който е бил с прекъснат гръбначен мозък, може отново да ходи. Лично аз като прочетох това, по-скоро си помислих, че това е заглавие от жълтата преса, тъй като звучи невероятно. Ние от десетилетия учените, или от футуристичен роман. Да, ние от учените, които като цяло се занимават с гръбначен мозък, операциите на гръбначен мозък, гръбначно-мозъчна травма, фундаменталните изследвания, които се стоят зад гръбначно-мозъчна травма, от десетилетия се мъчим да направим някаква минимална стъпка напред. За съжаление, не е много успешно, изведнъж такава новина. Оказва се обаче, че новината е публикувана в Nature, едно от най-престижните световни научни списания. И действително един екип от Швейцария, голям екип, е успял да направи този пробив. И този пробив се състоеше именно в имплантиране на подобен чип, който улавя сигналите от мозъка, прескача около мястото, което е с нарушена проводимост на гръбначния мозък и директно подава сигнал към краката, за да могате да извършват движения, подобни на ходене. И действително пациента беше, извършваше едни стъпки, които му позволяваха независим живот. Феноменален пробив, изключителен пробив. Между другото, точно по това време Neuralink получи разрешение от FDA, от тяхната агенция за лекарства, да имплантира при хора подобни чипове. За мен лично това бяха две много добри новини. От едната страна научната част, че науката вече е напреднала толкова, че може да излиша адекватно тези сигнали, които нашия мозък подава и може да ги използва, и че цялата система вече е създадена. Веднъж създадена, тя ще търпи своята еволюция, своето развитие, но чисто научно е показано, че това е възможно. От друга страна, факт е, че Илон Мъск с Neuralink е насочил своето внимание там, винаги е много важно, защото подобен инвеститор, много хора следят какво прави. Факт е, че той инвестира в тази посока, означава, че вероятно там има перспектива. Така че още миналата година дискутирахме, че очакваме да се нашотат значителни средства в тази посока, а винаги парите са нужни, за да може една технология да се развива. Вървим към фабричност, към поточна линия, към това да влезе в живота на масово. Да, да се развие, да еволюира и да послужи за най-различни неща. Разбира се, тук виждаме случаи с хора, които са инвалидизирани, било то от травма, било то от инсулт, било то от някакви други заболявания. Това е един много голям кръг от хора, които страдат в нашето общество. Това са социално значими заболявания и фактът, че на тях ще може да им се помогне, е изключително важен. Тези чипове, небето ли е граница тук? Говорим ли за абсолютно необятни възможности напред във времето? Мисля, че сме малко далеч от необятните възможности и хората, разбира се, малко по-ентусиазирани. Има място за ентусиазъм, за огромен ентусиазъм, но може би ще си представят наистина нещата, както са били в някои филми, които сме гледали, или футуристични романи. Така или иначе, това, което ние в момента виждаме, че може да се ползва и работи, е една малка част от нашия мозък, която се казва двигателен кортекс. Това е тази част от мозъка, като движим различните части от тялото. За разлика от по-голямата останала част от мозъка, този моторен кортекс е много добре и много ясно организиран. Има си зони, които отговарят за движението на ръката, от зони, които отговарят за движението на краката и така нататък. Когато над тези зони се сложи един сензор, каквито тези чипове представляват, той може да се опита да улови този много лек, фин, малък, незначителен електрически импулс, който ние произвеждаме с нашия мозък, мислейки, че трябва да се движим, и да го трансформира в реален сигнал, който да бъде използван от каквато и да е друга машина. В случая видяхме движение на мишка или имитация на клавиатура. Всичко това е огромен технологичен пробив, защото до преди години подобно нещо, за да се случи, трябваше да се имплантират самите електроди директно в мозък. Инвазивна, опасна процедура, до някаква степен деструктивна. В случая вече ние разполагаме с такива сензори, които се слагат над мозъка на практика и по никакъв начин не го засягат. И това отваря огромни възможности. Преди да стигнем до огромните възможности, кажете ни в България, докъде може ли скоро, въобще каква е видимостта България да започне да прилага такъв тип? Това, разбира се, е сложен въпрос. Чисто технологичното поставяне на чипа на определено място не представлява никакъв проблем. То е доста, пак както казах, ясно къде се намира зоната, ясно е как трябва да се постави. То дори достига само до повърхността на мозъка, до неговите обвивки, дори не навлиза вътре. Така че това не е проблем. Технологичният проблем, ние не можем да го правим, защото не разполагаме с такива чипове.
това, че гледаме такива новини, че ги дискутираме, дава една перспектива за бъдеще и то в краткосрочни планове, не само ние в България, никъде по света, почти тези неща не са достатъчно развити, да стане една по-масово производство на тези чипове. Иначе това, което мога да кажа, че ние самите сме работили с подобни устройства. Има екипи в България, които разработват алгоритмите в БАН, и то са интердисциплинарен екип от БАН, който разработва подобни устройства. И имаме едно ноу-хау, което съвсем не е лошо, но разбира се, стъпката от фундаменталната наука и опитите, които се провеждат в лабораториите, до това ние да гледаме новините, че нещо е имплантирано и работи, е огромен. Имаме своя принос, но истината е, че тук е необходимо да падне цената на технологията, за да може тя да се разпространи. Казахте, че възможностите са огромни, само че изглежда и че опасностите са големи. Защото в този случай виждаме лечение на хора, които имат проблем. Възможно ли обаче тези чипове да дават предимство на хора, които да се възползват от по-добри двигателни възможности, по-добри умствени възможности, по-добри когнитивни способности? Мисля, че сме далеч от това и аз именно за това започнах, че само част от нещата могат да бъдат използвани. Мозъка ни, примерно паметта ни, изобщо не е ясно точно как функционира и няма чипове, които могат да разширят нашата памет, така да го кажа. Начинът, по който мислим, за съжаление, също все още, макар да познаваме буквално казано на молекулно ниво връзките в мозъка, как се случват кой неврон с кой се свърза, ние на практика все още не знаем как работи този мозък, за да можем да го подобряваме, но това е една огромна първа стъпка с една зона, която е много от мозъка, която е много добре проучена и с много локализирана функция. За другите неща, дори за зрението, се страхувам, че ще минат още десетилетия преди да имаме някакъв напредък, но, както се казва, стъпка по стъпка. Мисля, че това е един огромен научен пробив и в известен степен огромен инвестиционен пробив, защото, както казах, факта, че Neuralink го прави, означава, че ще има инвестиции там, което пък означава, че ще има развитие на технологиите. Огромен пробив или направо голяма революция, медицинска революция е това? Защото за обикновения зрител, за непознаващият вашата работа човек, това изглежда наистина като част от футуристичен роман. Ами честно казвам, и ние като учени, които следим това, и казвам част, когато прочетох за първи път заглавието, бях с усещането, че някой се опитва нещо да ни подвежда, докато не видях кой е източника и кои са екипите. Това е огромен труд, който стои, огромен труд на цели екипи. Това не е един човек. Но така или иначе, това, което мога да кажа, е, че ври екипи в тази тема. Да, би го описал като революционно, тъй като тези технологични компоненти, които вече са доказали, че могат да работят при всички тези случаи, за които ние с вас говорим, това показва, че те могат да бъдат разработвани и усъвършенствани. Много съм рад и всички ние като общност, като научна общност, ще трябва да мислим къде, в коя част бихме могли да допринесем. Много съм радостен, защото между другото, сега през октомври предстои София и Българското дружество по неврохирургия да бъде домакин на Европейския конгрес по неврохирургия. Това е най-големия, един от най-престижните форуми в света в областта на неврохирургията. И всъщност един от водещите ни лекари ще бъде, водещите лектори ще бъде водеща фигура от екипа, който е създал, швейцарски екип, който е създал този модел, за който ви казах преди малко и за който беше публикувано миналата година и който със сигурност ще бъде модел и пътя, по който ще се развива тази наука и тези импланти. Отново ще повторя, че фактът, че инвеститор като Илон Мъск е насочил вниманието си на там, дава отлични перспективи за нас, защото ние като учени ще можем да реализираме част от нашите мечти, така да го кажем. Не само вашите, и на повечето от пациентите. Със сигурност, с абсолютно сигурност, но те минават през доста работа в лабораторията, през доста експерименти, през доста неудачи, през доста трудности. Но когато има светъл такъв работещ пример, който да ни окуражава, когато има инвестиции, които очевидно ще бъдат направени, всичко това дава една много добра перспектива пред нещо толкова ново и наистина обещаващо за толкова много хора. Това е най-важното. Контролът. Това е една от големите теми. Чухме какво каза пациентът, че всъщност неговият чип може да бъде хакнат. От ваша гледна точка трябва ли да се разшири контрол върху такъв тип технология, която очевидно ще промени бъдещето? По принцип, все повече и повече устройства използват технологии, които могат да бъдат хакнати в медицината. Факт е, че ако някой влезе в пейсмейкър и по някакъв начин и го накара да спре, най-вероятно това няма да е добре за вас. Много се работи и както всичко в медицината, ние малко работим, както и при военните. Всичко трябва да бъде подсигурено максимално, за да бъде устойчиво в много извънредни ситуации, които може да се случат с много малка вероятност да се случат, но ние трябва да сме подготвени за тях. Така че със сигурност в тази област ще бъде мислено. Но
винаги с пораждането на една нова технология се появяват и нови опасения. Сигурен съм, че автомобилите, първите, когато са се появили, хората се притеснявали дали няма да се изпогазим всичките. Също се е случило сигурно с телевизорите, с самолетите, с електричеството, така че нямам никакви притеснения. Това е нормалният път на развитие на една технология. Сигурен съм, че имаме ресурси, ползите ще бъдат много повече. Накрая, нека да повторим за предстоящата конференция в София. Изключително интересно. Да, горди сме, защото на практика той не е само Европейски конгрес, на практика ще имаме колеги от цял свят. Водещите учени в областта на неврохирургията се събират над 2000 човека, очакваме. Като цяло мисля, че бъде едно чудесно събитие за София, за страната, изобщо да добием видимост на практика за цяла Европа и целия свят. И ще се говори много за такива неща. Кой докъде е стигнал, какво е направил, какво мисли да направи след 5 години. Тоест ще се опитаме малко да оформим бъдещето на нашата специалност и съответно да видим какъв ще път и да сме по-полезни за повече хора. Много ви благодаря. Професор Николай Габровски ни беше на гости. Говорихме си за факта, че футуристичното бъдеще от романите вече е тук. Чипове се имплантират в главите на пациенти. Им помагат да се случи немислимото. Хора, които никога не се е смятал, че могат да проходят, отново ходят. Хора, които имат сериозни проблеми, успяват да се справят с тях. Представете си какво ни предстои. Така твоя ден приключва за днес. Останете с програмата на Нова Нюс. Приятен ден! Thank you.